Данните на Осигурителния институт сочат, че през 2019 година над 70 000 възрастни българи ще имат право да излязат в пенсия. Според новата система за изчисление на сумите, които ще получават при около 45 000 души, се очаква да получат или повече пари, или толкова, колкото биха получили, ако бяха излезли в пенсия през тази година. Останалите около 25 000 възрастни българи ще получат по-малко. Две са основните промени в системата. Първата е, че се премахва изборът на трите най-добри години на осигуряване преди 1997 година и няма да се взима предвид периода 1997-1999 година при изчисляване на пенсията. Тя ще се изчислява на база данните от 2000-та година насам. Втората – увеличава се тежестта за една година стаж. До сега тя беше с коефициент 1.169, а от утре вече ще бъде 1.2. Според създателите на новата пенсионна система, с нея ще се премахне възможността да се дават твърде големи пенсии. След като и в момента получилите ги не могат да ги получават в пълен размер заради действащ горен праг, над който те не се изплащат. Според сметките на НОИ, в момента около 10 000 пенсионери трябва да получават между 1200 и 1500 лева, а над 90 – над 3000 лева. Заради тавана обаче те получават 1040 лева месечно.